Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Кога торенето може да бъде не само безполезно, но и вредно за разсъда? Всички знаем, че за да имаме хубав разсъд с добър растеж и развитие, трябва да го храним редовно. Много трябва да внимаваме с торовите, защото може да навредят на растенията. Няколко седмици след покълване на разсъда, когато растенията са много млади, получават всички необходими хранителни вещества от семената. Прилагането на торове в този период може да попречи на растежа и имунитета на разсъда. След появата на същински листа е времето за започване на торене на разсъда. В този момент започва активна фотосинтеза в растението. Качеството на почвата, в която растат разсъдите, влияе върху количеството и начина на торене. Ако за засяване на семената сме използвали почва от градината и знаем, че дълго време не сме я торили, тогава в такава изтощена почва, без допълнително торене, разсъдът ще расте бавно и слабо. Когато сме използвали закупен субстрат в професионална опаковка, на която е изписано какви торове съдържа, тогава е добре да отложим допълнителното подхранване. Добре е на закупения почвен субстрат да е написано, че е специално за отглеждане на разсъди. Количеството полезни вещества, с които е обогатена закупената почва, е достатъчна за младите растения за първите дни на развитие. Твърде много тор може да бъде също толкова вреден, колкото и твърде малко. Първото прилагане на торове в закупена почва обикновено се прави след пикирането, но не бива да се бърза, защото пикираните растения първо изграждат кореновата система и след около 2 седмици започват активен растеж на надземната част. При поливането, недостига на влага, вредители и болести са стресови ситуации за разсъда. При такива условия растенията не могат ефективно да използват торовите за растеж. Вместо да помогнат, торовите могат да причинят изгаряния и влошаване състоянието на растенията. Важно е да знаем, че се подхранват само здрави растения. Първо отстраняваме проблемите и след това прилагаме подхранване. Всеки градинар иска да види своите разсъди здрави, с силни дебели стъбла и големи зелени листа. Често този приятен външен вид на растенията показва, че разсъдът е прекалено едър и месест. Такива зеленчукови разсъди интензивно ще увеличават зелената си маса и ще ни зарадват с външния си вид. Но плододаването ще е нарушено или ще бъде прекалено малко количество. Разсъдите се угояват най-често от излишъкът от торове, особено азотни. Растенията, прехранени с азот, изглеждат много силни и здрави, но в действителност са по-податливи на различни заболявания и повреди от насекоми вредители. Освен това, периодът им на плододаване идва по-късно. Подхранването трябва да бъде спряно, когато разсъдът вече е израснал, станал е по-силен и достатъчно развит и готов за засаждане на постоянно място навън в градината. Но атмосферните условия в градината още не са достигнали до необходимата температура. В тази ситуация
трябва да забавим развитието на разсъда, докато настъпят благоприятни условия в градината. Правим го последния начин. Спираме всякакво подхранване. Намаляваме количеството на поливанията, като поливаме само леко с малко количество вода, горният слой почва, когато изсъхне. Осветяваме разсъда обилно с специални осветителни тела или с флуоресцентни лампи, за да предотвратим етиолиране, изтеглянето на разсъдите. Като минимално часовете на осветяване трябва да са 12-14 часа на денонощие. Отглеждан в такива условия, разсъдът забавя растежа си и се закалява. Закалените по този начин растения понасят по-леко присаждането на открито в градината навън и се възстановяват бързо и безпрепятствено. Когато се отнася до подхранване на разсъда, по-малко е по-добре от повече и понякога подхранването трябва напълно да спре. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!